на всички, аз съм Royal Clash BG и днеска ще направя един челендж, който мисля, че нали, просто ми дойде на ум да го направя. Значи, челенджа е само с такива оръжия, в смисъл като канон, Тесла, Inferno Tower и други неща, които нали стрелят. В смисъл, изпалват разни неща. Обаче, ми е чудно кое да махна, за да сложа ексбола. Малко ще помисля и другия път може. Смятам да вдигна малко арена и да съберам някои други видове гоблини и мога да направя такъв челендж. Или с скелети. Или с някакви летящи неща. Не знам, изобщо си нямам идея. Дано се получи добре. Окей. Започваме. Аз съм арена 5. Не е нещо особено. Първо нищо хубаво не ни даде. Не знам. Или аз съм някакъв сложен. Inferno Tower тук ще го сложа. Сложа едно канонче. Ох, фак, това едва ли ще го бия. Нямам шанс. Но може би ако сложа бомбата. Фак, то ме би краб. Доста е трудно, но пък може и нещо да се получи. Ще видя. Ако се получи добре, ще изиграя примерно 2-3 игри и ще видим как ще се получи. Дали ще ви хареса, не е важно. Да, всъщност не е лошо, между другото. Получава се до някъде. Макар че... Не, всъщност няма никакво. До някъде те играят ролята на това, на кола. То главно ме ръшка тук и затова смятам да сложа тук неща спално. Да, може тази игра да взема някоя кола. Bomb Tower. Да, поне една кола може и да взема. Всъщност. Интересна истина. Да не повярвате. Може, имам шанс някакъв. Може би трябва да сложа все пак. Ама не, такъв челендж. Не мога да променя. Но според мене, за да имам сигурна победа, трябваше да сложа вау, найс. Да, вау. Ще бия тази игра. Яко. Мене ми харесва. В смисъл, тази игра се получи. Биха 3 купи само с... Да, другия път, за да ми е гарантирано, ако играя срещу някакъв силен, може би трябва да махна нещо от тея тук. Може би трябва да взема ексбола. Защото той, ако го сложи някъде, нали, от моята страна, той може да цепи кулата на другия. Добре, ще си играем още 2 игри, па да видим как ще се получи. Добре, той веднага ми слага кода ме ръжка. Ще сложим тъмстон, е това където ги спълва, скелети. И е тук вече
Виждате ли, засича, в смисъл, огромно поле. Това ми харесва в егибола, иначе не бие много демидж. Фак, аз трябва да сложа още един спамер. Come on, help me for a life. Слата тук да ми пази. Това... Сложа форна. Или спамвайте човечета. Тая игра няма ми се получи особено добре, но хе. Поне се радваме, че една игра я бихме. Може би ако бях апгрейднал малко повече преди да започна клипа, ще се получи по-добре. Но какво да се прави? Сега ще го сложа тук. Я се скажа. Ще го сложа. Фак? Как ми го пият толкова бързо? Фак. Не, тази игра няма шанси за една кола. Фак. Но... Глед. Да, още снимам. What? О, боже. Добре, тази игра не се получи много добре. Но следваща. Това е скъпо. Не, ще го махна. По-добре да използвам. Я да разгледам. Дали има още някое нещо. Знам, че Epic карта, обаче мен особено много не ме кефи. Смисъл. Да, тук може и да направя нещо. What the fuck? То май играе... То май пак прави някакъв челендж. Само с такива. Нали видяхте? Изстреляме една полшенка. Но не. То не са чак толкова много полшенките и тия работи. Ферм Тауър тук ще сложа. Ферм Тауър обаче срещу тия скелетчета е като слабото чудо. Добре. Не е зле, не е зле. What the fuck? То май се опитва да ме щупи една по някакъв специфичен начин. С полшаки и такива работи. Да, това вече да. То с 300 зора ми изчупи една кула. То ясно е, че е много добре. Изобщо... Фак. Малките скелечета са гадни. Още една игра, хора, спечелих с този челендж, който е супер добър. Добре. Хубаво.
тъй като ми хареса, ще направя още една игра. Да, това е хубаво. Добро е смисъл. Обаче нещо... Да. Хайде. Мен лично много ме изкефи този челендж. В смисъл не съм виждал никой да го играе, защото нали не искам да си мислите, че копирам някой. Тук Тесла сложим. Тесла. Едно и също. Но фак лайф. Барбериан Хъта всъщност най-много ми помогна. Ако ме питате. В смисъл... И от кога Барбериан Хъта ми е на 4-то ниво? Пуснай си телефон. Обаче аз така и не разбрах това канон. Вие ли Айр? Мисля, че не. Ер. О, боже, бе, спри, бе, Габриел. Фак. Габриелка. То прави умрели опити за победа. Но тази игра няма да се получи май много добре. В смисъл, по принцип ми се падат адски силни хора, обаче или хората, които до сега ми се падаха са слаби, или пък просто доста ме бива с този челендж. Ще има още, ще има. Те малките торчици се опитват да помогнат с нещо. Ама аз ще винаги тук и набутвам. Фак! Става, бе! Какво става? На принцип... Добре, да. Получи се добре. Тук ще направим малко барбери. Гоблин хътте. Между другото не са ми щупили нито една кола, което... What the f... Какво става това шибаното? Извинете, малко ядост. Който сега щупи кола, той ще спечели Student Edge. Марк. Обаче той нещо не ми харесва. Как започва по-грубичко да играе. Уау, това прилича на какво? Ма нищо не прилича това, бе. Става тук, бе. Видял ли са? Като че ли, бе? Гати лудото. Обаче няма никакъв шанс това. Знаете ли колко ще много се играе, но няма време. Може още една игра да изиграе. От дядо съм свалил повече отколкото стои на мен от лоб. Найс. Клик. Да. Така, хора. Смятам това да бъде от този епизод. Ако ви е харесало и ако искате още много такива челенджи, можете да натиснете бутона лайк, да се абонирате за канала ми и чао.